Националният съвет за тристранно сътрудничество не постигна споразумение относно изплащането на компенсации на засегнати от мерките фирми с цел запазване на заетостта на работниците и служителите. След въвеждане на извънредните мерки заради коронавируса, беше предложено от правителството да се подпомогнат засегнати компании с 60% от заплатите на служителите им. След дълъг дебат и постъпили допълнителни предложения в рамките на дискусията, се наложи допълнително консултиране с други институции. По тази причина заседанието на Тристранката ще продължи на 28 март, събота.